Здравейте и добро утро! Или поне за мен е утро. Слънцето едва се показва над хоризонта и пробива своя път между облаците. След малко ще започне да гали с топлите си лъчи панелките на квартал Дружба. Днес туманата е станал раничко, 6 часа е. Защо ли? Ще пътувам за Германия, да видя столицата Берлин. За жалост, това не може да се случи с дядо Шадо. Пътят е твърде дълъг. Затова ще вземем самолетче на Bulgarian Air. Ето тук терминал 2. И това е момента да благодаря на моите спонсори, които направиха това пътуване възможно. Сега да отидем на терминала да намерим място за моторедката. Ето, мисля, че това местенце е точно като за теб. Стоиш и ме чакаш тука, аз ще се върна вечерта. Стоманата е вече в Берлин и ви представям новото си превозно средство за града. Rental Bike. Яхаме го и да тръгваме. Това колело е истинска трагедия. С тази секси кошничка отпред. Дрън, дрън, дрън. Пред нас е най-известният пропусквателен пункт на Берлинската стена и така наречен Checkpoint Charlie. Ето тук свършва американския сектор и започва руския. Така е изглеждал на времето всички тия танкове. Американските военни и до днес пазят този пост. Тук можете да видите секция от неразрушимата Берлинска стена. А за да придобият туристите по-ясна представа къде е била Берлинската стена, градската управа е сложила ето тези тръби, очертавайки ясно границите на града. А това място е Потсдамер плац. Тук долу под земята има една огромна гара на няколко нива. Ето тук надолу е входа към ЖП гарата. Непосредствено до нея се намира едно любимо за децата място. Леголенд. Вижте какъв голям жираф от лего блокчета. Отново тия сините тръби, маркиращи разположението на стената. Днес няколко пъти ще преминем между източна и западна Германия. Не е истина колко е лесно в днешно време. Преди са стреляли по хората тук. Павета! Не, това ще ме побърка. Гадост! Стига си звъняла! Тази верига не мога да я търпя. Може ли да направим нещо за моето спокойствие? Да я увия някъде другаде. Примерно веднъж насам. Дали ще дрънчи по-малко? Сега да видим. Тишина. В момента в кошничката имам единствено вода. Горна баня. Берлин е един от най-зелените градове в Европа. Има много гори и реки. А от другата страна на реката се намира и зоологическата градина, която принципно нямам намерение да посещавам, но е една от най-хубавите в Европа. Особено ако идвате с деца, влезте и я разгледайте. Един цял ден не ви мърда. Невероятен парк, нали? Шит! Това е нудистския плаж. Колко голи хора има тук. То си е за срамотите. Всичко се случва точно под носа на тази златна статуя. Това е известната колона на победата на пруско-датската война. А как се стига до там, за Бога? Днес ще се правим на културни, дайте да пробваме през подвеси. Тъкмо ще послушаме малко музика.
нещо улавя движенията и се движи с мене. Добре, надолу лесно, а сега. Огромна е, нали? 67 метра. От нея се вижда невероятно. Ще ви покажа няколко снимки. А защо дойдох тук? Да ви покажа нещо друго. Следите от войната. Вижте колко тежко е пострадала. Навсякъде има откъртено. Тук е имало доста сериозна битка. За какво е да речи? Колко лово се е сипало тук. А части от мрамора е бил сменен напълно. Прекрасно нещо е войната, нали? Ще направим сега едно кръгче около нея и обратно към подлеза. Или дали да не пречапам направо? Какво ще ми стане? Газ! Юуу! 6 платна и така се пресичат с колелото. Обратно в гората. Тази градина се нарича Тирсгарден. Доста известен парк в днешно време. Той е бил в Западен Берлин. И англичаните след войната, какво да правят, изсекли всички дървета и насадили тук картофи да се изхранват. Превърнали го на картофена плантация. Това не продължило дълго, слава богу, и обратно засадили дърветата и в момента е най-красивия парк в Берлин. Това колело дали ще мога да го изкачим това нещо. Ужас, чувството е отвратително. Моцарт. Той не е много известен германец, защото не е германец, а е австриец. Щом са му построили статуя, значи си го харесват. Да дадем малко жега, че загубихме доста време в този парк. Чакат ни и други обекти, като например този Бранденбургската врата. Тук през тия двери са минавали по различни касти. Само големите благородници са имали право да минат през централната част. Обикновените хора са минавали отстрани. В днешно време имаме свобода. А каляската и конете, виждате ли ги? Наполеон ги е отмъкнал и така известно време са седели като трофей в Париж, докато се върнат обратно на мястото им. Леле колко хора. Чакайте да ги изпреваря. Айде, пак през портата за благородници. Интересното е, че Бранденбургската врата е била в източна Германия под опеката на Съветския съюз, а тук е минавала и Берлинската стена. Именно тук Роналд Рейган произнася и своята реч, обръщайки се директно към Горбачов, тогавашния управител на Съветския съюз. Другарю Горбачов, съборете тази стена. Тук дали може да се пресича? Явно може. А тук какво продават? Билети за... Познахте ли какво е това? Райхстага, разбира се. А какво се е случило с градинката? Защо е оградена? Не мога да ви кажа. Тук има една много готина поляна. И сега всички хора са се наблъскали в това тясно пространство. Дали ще влеза в Райхстага? Не, разбира се. При всичките тия хора предпочитам да покарам. Именно така може да опознаем много по-добре един град, карайки колело. Тук виждате една хубава река, Шпре, по която се движат множество лодки с туристи. Трак, герб. Дай сега! Лодка ли? Вижте колко е бавна. Ема те трябва да си разкажат историята. Тия павета ще ми се... А много ме кефи транспортната система в Берлин.
прорязане от ЖП линии, метро и какво ли още не. Вижте там горе каква голяма ЖП гара има. Е така, насред града. Тук на това островче се намират най-красивите музеи на Берлин. Не, че съм ги посещавал, кога ще намерим време за това. От цял ден си отива в един такъв музей. Но кой знае, някой ден, може би. Естествено ще спрем тук. Следващата ни дестинация се извисява над града, телевизионната кула и Александър плац. Да вървим. Как ухае на Канал и на Дизел. А защо слязох тук? Да ви покажа входа на музея за ГДР. Ако ви интересуват вещи, произведени по времето на комунизма, трабанчета, дзън-дзън, не ми работи звънчето. Може да дойдете тук. Трабанче, возят се децата. Да видят голяма кола. Виждате ли ги тия весели светофари? Сега ще ви разкажа една история за тях. Те са измислени от един градски архитект в източна Германия, който е наблюдавал, че живота на хората е твърде нещастен и твърде унил и е решил и е решил да създаде тези светофари с тези човечета, които макар и леко да оправят настроението на източно германците. Вижте го какво е приятно усмихнато човече. Те са един от символите на Германия. А тази висока кула е друга забележителност и тя се е намирала в руската част. А ето го и входа на телевизионната кула. Ако искате да влезете вътре, трябва да сте готови да изчакате. А точно до телевизионната кула се намира и една от основните гари в града, през които минава Шнелбана, до Александър плац. Сега ще отидем да го видим. Часовника показва световното време. Все още е тук, все още се върти. И може да видим колко часа е във всяка една част на света. Трябва да го погледнем и от тая гледна точка. И не е ли висока? Или на тази широкоъгълната камера? Не. Айде, продължаваме към следващата дестинация. Юху! Айде до цитрината. А тия пичове лепват плакат. Бегай! Аха! Ето тук бяхме тръгнали. Посещаваме и източната част на Берлинската стена. Тази секция е най-дългата запазена и е открит музей. Намира се извън централната част на града, както може да видите. Тук малко индустриално. Ето ги натъпканите хора от източната част, как искат да избягат на запад. Че не е била много дебела, ама здрава. А и хората не са могли да стигнат до нея. Преди това е имало бодлива тел, мини, войници. Да видим така, няма ли да е по-бързо, защото тя се оказа доста дълга тази стена да му се не види. Ето един съвременен музикант. ПВЦ тръби. Това се казва музика. Ха, и лада нива. 4x4. О, не, свършва ми водата. Трябва да заредя от някъде. А тази кошничка се оказа не лоша. И тук влизаме в още един парк на Берлин. Той се нарича Трептауер парк, ако го произнасям въобще правилно. Прилича ми малко на Борисовата градина, но доста по-голям. Това отсреща не може да се сбърка.
чисто комунистически паметник. Вижте какъв е голям мащаба. Почва от тук. Сърпа и чука от двете страни. Войниците превели глави, свалили своите каски. Че тежко колело. Вечная слава. Войни, съветска армия. Шмайзерите до тях. Но комплексът си го бива, бая е голям. Абе, щом в Германия са си запазили комунистическите паметници, че са и в такова добро състояние, его Чичо Ленин с войниците, солдатите. Сега как да изляза от тук? Не искам да се връщам чак долу. Но нямам избор. Включваме няколко предавки нагоре и газ. И тук голи тела. Не, тия с бански. Къпете ли са в тази вода? Какво правите, бе, хора? И искам да ви зарадвам тук с една мототема. Магазина на Лойс. Как се произнася? Лойс. Ето го и него. Шът. Да видим сега какво ще си купим. Излязох от магазина, страхотен е. И да ви покажа какво съм си взел. 2 тениски, да не остана капо. И водичка, защото моите изпих. Тук се идва с такова нещо, не с такова. Ай, виждане. Ето, най-накрая пристигнах до летището. Време е да си ходим, деня привършва. Но това не е летище за самолети. Или поне не в днешно време. Работило е като военна база по времето на Втората световна война. След това дълги години е ползвано като гражданско летище. Много е готино да си правиш така кръгчета, където са излитали и кацали изтребители. 27 е индекса на тази писта. В съседство има още една. Трябва да въртнем насам. Страхотно място. Ето я и втората писта. Отиваме да видим терминала Берлин, Темпелхоф. Там в далечината има една радарна кула. Ето тук също има радар. Горе са били диспетчерите, обслужващи полетите. Терминала не се ползва за нищо днес, но можете да видите едно доста старо самолетче е там. Снимки на хангарите, как са открили летището. Air France. Посрещало е всякакви самолети. Ето го и изхода. А сега тръгвам към летището. Както ви казах, чакаме самолет към София. И доста педалиране преди това. Ай, auf Wiedersehen! Отново съм тук. Чакаш ме, това е добре. Радвам се, че те намирам на място, където те оставих. Сега да вървим. Ах, колко ми липсваше, Това калпаво колело, което трябваше да карам цял ден, е нищо със сравнение на тебе. Айде, да си ходим. А тия мизерници от Ryanair направо... Ама няма начин, вечерния полет е с тях. Сутринта с Bulgarian, на връщане с Ryanair. Държат с хората като животни. Отвратителна авиокомпания. Сега трябва да изчезваме бързо към къщи, защото слънцето вече залезе, а аз съм с тъмния визиор. Но преди това искам да ми кажете, хареса ли ви в Берлин? Макар и за кратко, на мен ми хареса. Доста индустриално. Не е стерилно чисто като в Виена или някакви други такива градове. Мръсничко е, но има определено какво да се види.
И за финал искам да благодаря на моите спонсори, които ме изпратиха до Берлин. Ако някой от вас реши да стане мой спонсор и да ме прати в друга европейска столица, да се обажда. С радост ще я посетя и ще ви направя такова видео. Пратете ме някъде и ще ви споменавам с добро. Айде към къщи! Леле, тази тъмница, нищо не се вижда вече. Или може би трябва да си махна и така е по-добре. Ето един пешеходец, който се оплаши повече от мен. Колко е красиво червеното небе. Денят беше дълъг, тръгнахме по зазоряване, пристигаме на мръкване. Така трябва. Сега ви пожелавам лека вечер и до нови срещи! Чао!